Здравейте хора, аз съм Йорес, но този път съм с друг скин. Сега ще напиша нещо. Баджо Балобо и ще играя в един от вчера направен сервер на един мой приятел и мислят да ме правят помощник, такъв помощник админ и все още има ето само един ларп, 3 ларпа, 4 даже. Ден Трън, това джъмп, игри, PvP вече. Или ютубър ще го направят, както написа моя приятел, какво карти. Има кит стак. Чакай. Да, още няма кит. И мисля, това да е този клип. Ще направите сервайвър, както видите там. Ще оцелявам на него. И това беше от мен. И чао!